Здравейте, YouTube. Сега давам геймплей на S4 League. Не съм много добър. Надявам да ви харесате да ви размея много трениране. Пробвам канала, ще се В описанието на клипа ще Ма самото номер. името ми, ако искате да нажмете Friends. Аз съм Аз съм регистър на играта. Надявам се да ви хареса. Ей, аз кучи. Да, двама на един. Здравейте, YouTube! Сега ще ви представя Сега ще намеря. Ама този път си пусна целия меч. А той ми е същия като на Ривън. Ей, нали знаеш на Ривън? В описанието Данчо! ще оставя линк за download и за регистър, за да може да се регистрирате. Надявам се да ви хареса клипа. Казах, че познах си целия меч. Ей, той ми е същия като на Ривън. Нали знаеш, че е Ривън? И моят се околем яд. Ой, бояки. Ей, папата, после. Ей, Данчо. Кой ще пие? Сам искам да насреща. Бе! Знаеш ли Мартин какво ми вика, бе? Мартин ме заплашва, че ще ме махне от всекъде. Палва и... Кой го...